увечері на програму «Христо Бог». Уважаеми слушатели, ние сте с музикалната вечерна програма Христо Ботев. Да, 21 часа и 20 минути, звукорежисерският екип в студиото, Владислав Гълъбов и Николай Николов, аз съм Елена Богданова, ще ви продължим концерт с Твиби от Густав Малер и Рихард Щраус. Втората симфония «Възкресение» до майор от Густав Малер ще чуете сега в изпълнение на хора и симфонични оркестър на Българското национално радио под ръководството на Емил Табаков и солистите Аби Фурмански и Фредерика Бриденбург.